И тази година с багрите на есента ще очакваме отново Малешево да ни пее и танцува. От 3 до 5 октомври ще се проведе 20-то юбилейно издание на авторитетния международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува 2025. Община Струмяни и село Микрево отново ще приютят багрите и ритмите, събрали непреходното народно творчество и културно богатство на Балканите и на Европа. 20 години традиция, фолклор, приятелство, родолюбие и нестихваща жажда към опазване на родното и автентичното. Запомнете тези дати. 3, 4 и 5 октомври 2025. Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува село Микрево под патронажа на Министерството на културата и на кмета на община Струмяни Емил Илиев, с подкрепата на Българската музикална телевизия Родина, медиен партньор на фестивала.